So. И така. Дами и господа, скъпи колеги, мога ли да ви помоля да вземете местата си? Колеги, решихме да отложим 14-та точка от нашия дневен ред, а именно представяне на отчет относно мисията на Комисията по външни работи в Нигер. Ще обсъдим този въпрос в последствие. Стигаме до следващата точка от нашия дневен ред. Преди да приветствам с добре дошли нашите гости, най-напред бих искал да приветствам тези, които седят някъде отзад, тези, които проявяват жив интерес към нашата работа. Бих искал да приветствам новоизбраните членове на парламента от Албания, бивша Югославска република Македония и от Косово. Това са новоизбрани депутати. Те са на посещение в Брюксел за няколко дни. Имахме възможност да обядваме с тях. Обяда беше организиран от Европейския парламент. Добре дошли! Надявам се родината ви да стане член на Европейския съюз един ден. По-скоро, отколкото по-късно. И така стигаме до 15-та точка от нашия дневен ред. За мен е същинско удоволствие да посрещна с добре дошла госпожа Екатерина Захариева. Добър ден, добре дошла. От все сърце приветстваме министъра на външните работи на България. Както знаете, за пръв път вашата страна е председател на Съвета на Европейския съюз. Ние вече изслушахме министър-председателя на България, господин Бойко Борисов, миналата седмица в Страсбург. Днес в Комисията по външни работи на Европейския парламент ще чуем кои са вашите приоритети за следващите 6 месеца. Всички политически партии, представители в тази комисия, бихме искали да ви приветстваме като един честен посредник и
като председатели, които работят по въпроси, свързани с европейската политика. Ние знаем, че за вас ключов приоритет е са Западните Балкани. Ние знаем, че 2018 година ще бъде определяща година за разширението, за определящи критерии, според които трябва да преценяваме 25 страни. Като председател на Европейския съвет, ние се надяваме да се възползва от възможността да подобрите сътрудничество с Европейския парламент от една страна и с съвета от друга страна, особено във връзка с обмена на информация по съвместната ни работа по международни споразумения. Това е въпрос, по който и днес работихме тази сутрин, и така спирам с встъпителните думи. Незабавно давам думата на министъра на външните работи на България, госпожа Екатерина Захариева. Благодаря, господин председателю. Уважаеми членове на Европейския парламент, скъпи приятели от Албания и Косово и бивша Югославска република Македония, скъпи приятели, за мен е същинска чест да бъда тук и да имам възможност да обсъдя с вас приоритетите на българското председателство. Както господин председателят спомена в своето встъпление, радваме се, че Балканите станаха един от основните приоритети на европейската външна политика, както Федерика Могерини обяви преди няколко месеца. Прав сте, по-добре да ги видим в нашето семейство, по-добре по-скоро, отколкото по-късно. Но мога да ви уверя, че най-напред можете да разчитате на нас. Възнамеряваме да работим в тясно сътрудничество с всички институции, най-вече с Европейския парламент, най-вече и с членовете на тази комисия. Ще работим за ангажираност със страните на Западните Балкани. Знам, че вие лично сте положили доста усилия за решаване на проблеми в нашите страни, но и не само вие, и други членове на този парламент и на тази комисия също са допринасяли. Както споменахте, нашият премиер Борисов представи приоритетите на пленарното заседание в Страсбург преди няколко дни. Бих искала да споделя с вас нашите основни приоритети, но същевременно се надявам да успея да отговоря на всички ваши въпроси, както и да ви слушам какви са вашите очаквания към нашето председателство, кое според вас би било полезно, кои законодателни досиета са от значение за вас. В края на мандата, ние поехме председателството в края на мандата на Европейската комисия. Множество досиета са висящи, но също така има и очаквания да се отбележи напредък. И това означение за много от нас, за много европейски граждани. Както вече знаете, нашият девиз е съединението прави силата. Същински вярваме, че винаги, но още повече в този конкретен момент, онова, от което имаме повече нужда в Европа от всякога, е единство и солидарност. Ето защо избрахме този девиз, който е свързан с нашата история, девиз изписан на фасадата на нашето народно събрание. Много е важно да останем единни в трудните времена, през които преминаваме. Четирите главни приоритета на нашето председателство ще ги изброя и след това ще се насоча към политиките в областта на външната политика. Това са бъдещето на Европа и младите хора, икономически ръст и социална кохезия. След това европейска перспектива и свързано с Западните Балкани, цифровата икономика и уменията необходими за бъдещето и сигурност и стабилност в силна и единна Европа. Бъдещето на Европа и младите хора, икономически растеж и социална кохезия. Кохезията е и трябва да остане водещ стълб на процеса на европейска интеграция. Дълбоко вярваме, че това е спойката,
която ни сбира и която ни позволява да изградим същинско единство. По време на българското председателство дебатът за бъдещата многогодишна финансова рамка ще започне и бихме искали да свържем този дебат с бъдещето на европейската политика на сближаване. По отношение на европейската перспектива и свързаност на Западните Балкани, трябва да кажа, че Западните Балкани са от огромно значение за сигурността и благосъстоянието на Европа. Няма как да има стабилност и сигурност в Европа, ако няма стабилност и сигурност на Западните Балкани. Европейската перспектива е този стимул, който е необходим, за да се подпомогнат реформите, за да се изградят демократични, стабилни, благосъстояващи, успешни страни от Западните Балкани. Искаме да отправим послание към Западните Балкани, да изградим устойчиви, мирни, сигурни, добросъседски отношения и помирение. По време на нашето председателство, основният форум на високо равнище, на който ще се срещнат лидери от Западните Балкани и държави членки на Европейския съюз, ще се проведе в София на 17 и 18 май. Ще се върна малко по-късно на въпроса за Западните Балкани, тъй като това е един хоризонтален и много съществен приоритет на българското председателство. По отношение на цифровата икономика и уменията необходими за бъдещето, младите хора са бъдещето на Европа. Ние трябва да чуем техния глас в дебата за бъдещето на Европа. Трябва да насърчим цифровите творчески умения на нашите граждани за цифровата епоха. Естонското председателство направи много за насърчаване на цифровия единен пазар и икономиката основана на данните. Като надежден партньор на тройката, ние ще продължим да надграждаме достиженията до сега. По отношение на сигурността и стабилността в силна и обединена Европа, сигурността и стабилността са приоритет за гражданите на Европа и за българското председателство. Този приоритет е развит в Братиславската декларация, в пътната карта към нея, както и Римската декларация. Нашите усилия ще бъдат насочени към постигане на по-сигурни външни граници, както и ефективно управление на миграцията. А сега, както споменах в началото, искам да се насоча към общата външна политика и политиката за сигурност. Ще осигурим подкрепа за върховния представител на ОНЕ по външна политика и политика на сигурност и ще подкрепим изпълнението на глобалната стратегия на Европейския съюз и свързаните непосредствени приоритети на съюза в текущо полугодие. През 2017 година, както споменах в началото на изказване, че Западните Балкани са ключов приоритет. Наблюдавахме през 2017 положителни развития, но въпреки това предизвикателствата стоят както във външен план, намеса на външни фактори, така и вътрешен план, свързани с върховенството на правото, социоекономическите условия и изграждането на мултиетнически общества. Високите равнища на безработица и липсата на перспектива са сред корените причини за радикализацията на някои групи младежи в тези страни. Това са само част от причините, поради които Западните Балкани се нуждаят от повече политическа подкрепа от Европейския съюз и то предоставена по-видимо. В противен случай рискуваме разрастване на нестабилността в региона и отново проява на заплахи и рискове за сигурността на Европейския съюз. В тази връзка ние приветстваме споделеното разбиране сред редица държави членки, че е необходима една по-смело ориентирана към бъдещето и проактивна политика на Европейския съюз, която отправя градивни политически послания, насърчаващи тези страни, без да се занижават или изменят съществуващите условности.
Такъв подход трябва да бъде тясно обусловен от ясни политически ангажименти от страна на Западните Балкани. Трябва да насърчаваме реформите и да се стремим да създадем политическа среда и условия, улесняващи осъществяването на стратегическите цели за изграждане на стабилен и благоденстващ регион, който спазва европейските правила и ценности. Трябва да се отдели повече внимание и да се заделят повече ресурси за справяне с общите предизвикателства, като миграция, енергийна сигурност, тероризъм, радикализация, корупция, организирана престъпност, при укрепване на гражданското общество. Могат да се развият нови идеи за повишаване на усещането сред страните от Западните Балкани за принадлежност към европейското семейство, чрез преодоляване на съществуващите социално-икономически различия, облекчаване на социалните затруднения, проистичащи от трансформацията на региона и осигуряване на позитивни перспективи за младежите. Развиването на добросъседски отношения и всеобхватното регионално сътрудничество имат жизнено важна роля за укрепване на устойчивостта и утвърждаване на европейската перспектива на страните от Западните Балкани. Както каза нашият лидер, преди присъединяването към Европейския съюз, преди успешното приключване на този процес, трябва да решим проблемите на Балканите. Никой не иска страни, между които има двустранни напрежения и проблеми. Никой не иска такива страни в Европейския съюз. Ето защо е важно да подкрепяме позитивните тенденции, които наблюдаваме в страните от региона за решаване на дългогодишни проблеми между страните. Подписването на договора за добросъседски отношения между два съседски парламента е добър пример, който България и Македония дадоха за това как може да се утвърди един позитивен дневен ред. Това може да стане, когато ние работим чистосърдечно. Считам, че е наистина важно и търсим вашата подкрепа по укрепване на стратегическите комуникации в региона. Защото, както споменах, продължават да съществуват някои хибридни заплахи. Важно е да се създаде, всъщност е създадена, но все още не е изцяло приведена в действие работната група Западни групи. Трябва да Западни Балкани трябва да се създадат такива групи за стратегическа комуникация, за източното партньорство съществува, но е важно да има такава работна група за оперативно сътрудничество и за Западните Балкани. От съществено значение увеличаване на регионалната свързаност, железопътна инфраструктура, магистрали, енергийни тръбопроводи, всичко това са елементи от реална инфраструктура, която обединява страните помежду им, но също така и обединява, свързва страните с Европейския съюз. Считаме, че по време на среща на върха Европейски съюз, Западните Балкани на 17-18 май тази година, чието домакини ще бъдем, ще е изключително важно да надграждаме положителните развития и да подкрепим набраната инерция, отчитайки стратегията за Западните Балкани, която ще бъде публикувана от комисията на 6 февруари тази година. Ние, председателството, счита, че за да имаме максимален положителен ефект в сътрудничеството между Европейския съюз и Западните Балкани, тази стратегия трябва да бъде включваща и да отчита европейската перспектива на всички партньори от региона. Необходимо е да препотвърди основополагащите начала на политиката на разширяване като принципа на собствените достоинства и насочеността към основополагащите постулати като върховенство на правото, борбата срещу престъпността и корупцията, демократичното управление, свободата на пресата. Необходимо е да се препотвърди значението на помирението, добросъседските взаимоотношения и включващо регионално сътрудничество. Стратегията също така трябва да даде нов тласък, който да
позволи укрепването и разширяването на секторното сътрудничество във всички области от взаимен интерес. Сигурност, отбрана, енергетика, цифровия пазар, образование, околна среда и климат. Председателството се ангажира да работи за изграждане на консенсус между държавите членки, което да позволи приемането на Съвета по общи въпроси през юни 2018 на заключенията по разширяването и стабилизирането, както и процеса на асоцииране. През април ще продължим работа по въпроса, но считаме, че има набрана позитивна енергия и правителствата и политическите елити в тези страни не трябва да пропускат тази позитивна инерция, за да се промени възприемането на Западните Балкани. Турция продължава да бъде страна кандидатка и ключов партньор. Европейския съюз и Турция трябва да продължат своето сътрудничество в ключови въпроси, като политиката на сигурност, борбата с тероризма, енергийна диверсификация, миграция и така нататък. Трябва обаче да поддържаме отворени каналите на комуникация, без същевременно да си пестим своята загриженост за правата на човека, нарушаването им, задържане на журналисти и активисти на гражданското общество. Декларацията Европейски съюз Турция от 18 март 2016 трябва да бъде пълно изпълнена. По време на българското председателство решението за следващото финансово споразумение по тази декларация трябва да бъде прието на стойност още 3 милиарда евро. Данните за България показват, че това споразумение работи. Наблюдаваме 84% спад в миграционния поток на българо-турската граница. Както споменах обаче, не трябва да си затваряме очите за проблемите, които ние виждаме от гледна точка на европейската перспектива на Турция. Не трябва също така да забравяме и политиката на европейско съседство. Нашите източни партньори, страните по това партньорство, подкрепяме достиженията на източното партньорство, основаващи се на общи ценности, взаимен интерес, споделена собственост, отговорност, диференциация, взаимна отговорност, неща, които сближават партньорите с Европейския съюз. Обхвата и дълбочината на сътрудничество ще бъде обусловена от амбициите и потребностите на Европейския съюз и партньорите, както и от устойчивия напредък в реформите. Ние отдаваме особено значение на текущата работа по укрепване на устойчивостта на държавите и обществата от източните партньори, чрез подкрепа на проектите за свързаност, икономическо развитие, търговия, контакти между хората и всеобхватно сътрудничество в областта на образованието и научно-изследователската дейност. Председателството ще продължи да подкрепя изпълнението на 20-те цели за 2020 година на Петото източно партньорство и нашият премиер подкрепи декларацията, приета в Брюксел. Само още няколко изречения, защото може би е много по-добре да ни остане повече време за въпроси и отговори. Южното съседство е много важно също за сигурността и стабилността. Сирия, Либия, но и други страни, които са изправени през много проблеми. Много благодаря. Вашата роля е действително много важна като парламент в общата политика за отбрана и сигурност. Външните аспекти на миграцията, борбата с тероризма, всичко това са приоритети от значение за всички европейски граждани и за българското председателство. Може би трябва да приключа изказването си сега. В рамките на днешната сесия съм на разположение да отговоря на въпросите ви. Ако не, бих изпратил отговори в писмен вид. Това е нашата първа среща по време на председателството. Пред нас предстоят 6 месеца, в които да обсъждаме общата външна политика и политика на сигурност. Благодаря. Thank you, Minister.
Благодаря, госпожо министър, за уводните думи. Разполагаме с половин час обмен на мнения с членовете на нашата комисия, които искат да знаят малко повече за външната политика, така както вижда българското председателство. Но преди да дам думата на депутатите, ще кажа, че не само имаме гости от трите страни, които споменах, но тук са и посланниците на Сърбия, Черна гора. Всъщност всички са тук представени. Първата част от 2018 година ще бъде посветена до голяма степен на Западните Балкани. Европейската комисия ще публикува новата си стратегия през февруари. Тази седмица ние ще бъдем в Страсбург, така че ние ще излезем с нашата версия. Обсъждаме и ще обсъдиме разширяването не само до късни нощи, но целия ден. Така че имам нужда от вас, имам нужда от вашата помощ, за да обсъдим този проблем. Не само вечерта да бъдете там, но и пред деня. Важна дата ще бъде срещата на високо равнище в София с държавите от Западните Балкани. Разбирам, че ще става дума за по-тясно сътрудничество и свързаност между Европейския съюз и нашите приятели от Западните Балкани. И сега давам думата на господин Кукан. Благодаря, господин председател. Благодаря ви, госпожо министър. Когато става дума за външни отношения, разбира се, председателството има много амбициозни цели, но и реалистични. Западните Балкани са от огромно значение, особено с предвид обсъждането на следващата многогодишна финансова рамка и се радвам, че това е един от приоритетите на българското председателство. Региона има нужда от нова динамика и мисля, че срещата на високо равнище в София ще фокусира вниманието върху този проблем. Там трябва да се обсъждат проблеми като свързаност, транспорт, цифровата политика и други. Много са предизвикателствата, пред които е изправен региона. Трябва да подпомагаме, да подкрепяме реформите в страните, които са в преговори и тези, които се приближават до преговорите. Знаеме, че Сърбия и Черна гора ще продължат преговорите. Главите, които ще се обсъждат, те ще бъдат много важни. Така че какъв ще бъде вашия подход в следващите седмици? Сега, колкото до бивша Югославска република, Македония и Албания, смятате ли, че ще могат да се започнат евентуални преговори, как мислите по въпроса, и ще има и преговори по многогодишната финансова рамка. Тази сутрин
В други комисии обсъждахме въпроса какво ще бъде позицията на председателството относно финансовите инструменти, свързани с подготовката за присъединяване. Какво ще направите през следващите 6 месеца за това? Кати Пири има думата. Благодаря, господин председател, благодаря, госпожо министър, за уводните думи. Бих искала да пожелая на българското председателство много успехи. Радвам се, че наистина поемате ангажимент по посока на Западните Балкани. Човек трябва да се учи от грешките си, защото ако бяхме направили и бяхме подходили така преди 10 години с Турция, нещата щяха да бъдат други. Сега, като докладчик на по Турция искам да ви задам няколко въпроса. Първо, Европейския съюз вече загуби своята атрактивност пред турските власти. Нашата загриженост някак си не се взема предвид в Анкара, но какво ще направите през следващите месеци, за да не загубим интереса на турският народ? Защото те от десетки години гледат с надежда към Западна Европа, към Европа. Също така, може би ще има някаква възможност за организиране на среща на високо равнище с Турция. Говори се за това, но какви ще бъдат целите от ваша страна, какви са очакванията от Турция? И също така казвате, че очаквате да продължават изпълнението на разпоредбите на декларацията между Европейския съюз и Турция. Предполагам, че имате предвид по-скоро финансовата част, защото има много аспекти, които не се изпълняват. Но там беше записано, че ще се прекъснат незаконните пътища за проникване в Европа и ще се създадат законни пътища. Какво ще направите ние през тези месеци, господин Кючук? По външна политика, успехи от моя страна във всичко, което правите, успехът ще бъде успех за България, но и успех за Европа. По отношение на Западните Балкани, според мен България трябва да избягва няколко удобни тези. Първата удобна теза е да говорим за интеграция, без да правим реални действия. Западните Балкани, освен общо говорене, имат нужда и от финансова и политическа подкрепа и смятам, че точно българското председателство трябва много сериозно да настоя за това. Втората много удобна теза е сега да интегрираме в семейството на Европейския съюз, Черна гора и Сърбия, после може би Македония и Албания, а накрая да оставим може би Косово и Босна и Херцеговина. Това няма да помогне нито за мира и стабилитета, нито за просперитета на региона. Третата теза, според мен, която също трябва, към която също не трябва да не се присъединяваме, това е виждането, че всички страни трябва да са решили на 100% проблемите. Извинявайте, но няма как да бъдат решени проблемите между Сърбия и Косово, ако Европейския съюз няма поощрително отношение към тези държави. Напротив, ние като страна, която иска да бъде регионален лидер, трябва да насърчава процеса, което далеч не означава, че трябва да се затваряме очите и не трябва да се изпълняват критериите, които така иначе са заложени. Вторият ми коментар е по отношение на Турция. Категорично се присъединявам към това, което беше изразено от страна на нашия репортер Кати Пири. Самото снимане и общите декларации няма да помогнат за подобряване на отношенията. Аз мисля, че България загуби известно темпо, като не включи в програмата на своето председателство така наречения голям самит и High Level Summit. И всички опити
да бъде маскиран от това с така речения мини съвет, няма да доведе до желаните резултати. И третата тема, която има общо и с Турция, разбира се, е Кипър. Дали имаме силата или, как да го кажа, дали имаме визионерството и куража в нашата българска дипломация да посочим проблемите в Кипър и да се опитаме да потърсим обединение, защото това е европейски проблем. Групата на АЛДЕ многократно е била в Кипър и твърдо заставаме зад позицията ни, че един обединен Кипър би бил успех, както за Европейския съюз, така и за мира в глобален аспект. Благодаря ви. Председателя, благодаря, господин Кучук. Следващ изказващ се Санда Каньете. Благодаря, господин председател. Бих искала да се присъединя към пожеланията за успех на българското председателство. Искам да се спра на два въпроса. Западните Балкани и цифровия свят, или с други думи киберпространството. През 2003 година аз участвах в среща на министрите на външните работи в Солун. Това са страни, които в последствие се присъединиха към Европейския съюз. Спомням си всички обещания, които бяха дадени на страните от Западните Балкани. Сега, след 15 години, 2018 година, ние установяваме, че примерът с онова, което стана на Западните Балкани, е най-добрият пример за това какво не трябва да се прави. Ние ги изоставихме. Мога да кажа, че ние почти ги изоставихме, лишавайки ги от важния инструмент, който е разширението и преговорите за присъединяване към Европейския съюз. Виждам, че ние отново се връщаме на тази точка. Трябва да се върнем на тази точка, защото в противен случай ще тъпчем на място и това ще стане необратимо. Изцяло подкрепям всички колеги, които заявиха, че Западните Балкани са от ключово значение за сигурността и стабилността в Европа. Искам да кажа, че Западните Балкани в момента са на кръстопът на новата геополитическа игра, пред която сме изправени. Положението е съвсем различно спрямо 2003 година. Има различни опити за влияние от страна на Русия, на Китай и на Турция. И това ще бъде ново предизвикателство пред българското председателство. Мисля, че вие, като страна председател на Европейския съвет, трябва да подчертаете пред страните от Западните Балкани, че не само Европейския съюз трябва да направи съществено усилие. Всяка отделна страна от Западните Балкани трябва да направи усилия, както в областта на политиката си, така и в областта на лошите практики. Лоши практики, които са се установили от години и които са дълбоко вкоренени в региона. Бих се спряла на един конкретен въпрос. Въпросът е труден за региона. Става въпрос за културата на компромиса. Европейския съюз е изграден въз основа на възможността да се постигат компромиси. Така работим. Не винаги страните са доволни от постигнатите компромиси, но ние съзнаваме, че е много по-важно да бъдем обединени, отколкото да гледаме назад към миналото, защото всяка страна в Европейския съюз има минало, има спорове и има дълго минало на спорове спрямо самата себе си. Това е нещо, което аз винаги повтарям на приятелите ми от Западните Балкани. Във връзка с киберпространството, много е хубаво, че госпожа Габриел, българският комисар, отговаря за цифровата икономика. Би ли могло обаче българското председателство да положи основите за последваща работа върху международна законова рамка, защото цифровото пространство в момента е лишено от международно законодателство.
а всяка една страна желая да има такова. Това пожелавам на вашето председателство. Нека вие поставите отпечатъка си върху киберпространството. Благодаря ви. Председателя, благодаря на Санда Каняте. Последни изказващ се на моя списък е госпожа Ана Гомеш. Thank you. Благодаря, госпожо заместник министър-председател, за уводните думи. Благодаря, че споделихте вашите планове и идеи с нас. Надявам се, че борбата срещу пране на пари ще бъде голям приоритет също. И триалога, който току-що започнахме, е важен и се надявам, че вашето присъствие ще направи така, че нещата да напреднат, както и наказателните мерки срещу тези деяния. Приехме нови мерки, които, разбира се, ще влезат в сила след вашето председателство, но по време на вашето председателство може да ни помогнете да направим един такъв широк преглед на всички престъпления и нарушения, свързани с прането на пари. Това са проблеми, които съществуват и в вашата част на Европа, и в България, и в другите страни от Западните Балкани. Така че неотдавна представители на Европол съобщиха за много нарушения и измами, свързани с акцизи в областта на тютюна, на цигарите. Като за приходите от тези измамни дейности служат за финансиране на тероризма, но това има и в други страни. Но и това е тясно свързано обаче с корупцията. И предполагам, че един от приоритетите ви ще бъде борбата с корупцията във вашата страна, но и в целия Европейския съюз. Ние наистина съжаляваме, че Европейската комисия няма вече да продължи с представяне на доклади за корупцията. Питам се дали нямате някакви така планове или идеи този тема, този проблем да излезе на по-преден план. Защото това е много важно в нашите отношения, включително и в отношенията ни с страните от Западните Балкани. Още един колега иска ли да вземе думата? В такъв случай приключваме с списък и господин Французик. Благодаря, господин председател, госпожо министър, аз съм от съседска страна и се радваме, че нашите съседи поеха председателството. Разбираме, че ваш приоритет са Западните Балкани и тяхното приближаване към Европейския съюз, но нека не забравяте, че България, моята страна, други страни подкрепяме източното съседпартньорство, защото там лежат важни цели на Европейския съюз. Последната среща на високо равнище се състоя в Брюксел през ноември. Три са страните, знаете, там, които искат да се приближат колкото се може по-бързо и по-близо до Европейския съюз. Чрез митнически съюз, цифров съюз и енергиен съюз. За мен е
би било интересно да знам по какъв начин българското председателство ще направи това на практика. Как ще помогне на страните, които искат по-рано, колкото се може по-бързо, да станат членове на еврозоната. Кои ще бъдат инструментите, откъде ще дойдат средствата, с които ще се помогне на държавите членки, които искат да станат член на еврозоната. Това е един много важен стълб от бъдещата политика на Европейския съюз. Благодаря, колеги. Госпожо министър, сега имате възможност да отговорите на тези въпроси. Разполагате с около 15 на минути. Аз бих искал само да кажа. Наистина е много важно да има по-нататъчни конкретни стъпки по посока на Западните Балкани. Отваряне на нови глави, преговорни глави с Черна Гора и Сърбия. Това наистина ще бъде една много важна стъпка напред, но също така бихме искали да видим и конкретни мерки и стъпки спрямо други държави, включително бивша Югославска република, Македония, Косово, Босна и отпадането на роуминга, защото наистина това наистина ще бъде огромно постижение за хората, които живеят в този регион. Наистина възмутително е да видим каква е цената, колко скъпо струва обаждането на съседи и приятели от тези страни. Благодаря, председателю. Благодаря за въпросите. Започвам с отговорите, тъй като разполагам само с 15 минути. Нека кажа, че изцяло се съгласявам с това, което казахте. Ще опитам да групирам въпросите. Има редица въпроси, повдигнати от господин Кукан, от госпожа Кири, от господин Кючук, от госпожа Каниете. От госпожа Гомес. Всички тези въпроси бяха в общи линии свързани с Западните Балкани. Благодаря за подкрепата ви за този приоритет. Напълно съм съгласна, че не е достатъчно, но е наистина важно на тези страни, техните граждани, техните политически елити да се даде ясен политически сигнал на подкрепа, че подкрепата е на разположение за момента, в който те ще бъдат готови. Това е много важно. Госпожа Каниете спомена форума в Солун. Можете ли си представите 15 години? 15 години не е провеждана среща на високо равнище за Западните Балкани. Източното партньорство действително е важно и аз направих препратка към него. На всеки 2 години има среща. Не казвам, че трябва да спрем, напротив, но трябва да положим още много повече усилия за Западните Балкани. Много хора казаха, че там има други влияния, но това е наша грешка, защото не присъстваме достатъчно, не сме достатъчно ангажирани с страните от Западните Балкани и така се отваря вакуум. Ако нас ни няма там, то някой друг, който не е част от нашето политическо семейство, от нашето европейско семейство и от НАТО, с охота ще се намеси там, ще присъства и ще има силно влияние. Това, мисля, че е ситуация печеливша и за двете страни, и за Европа, и за Западните Балкани и техните народи, защото ще бъде много по-болезнено и много по-скъпо, тъй като редица от вас повдигнаха въпроса за предстоящия дебат за следващата многогодишна финансова рамка. Ако не разширим, не създадем перспективи чрез финансиране, включително и на проектите за свързано, за създаване на работни места за младите хора, за образование, за създаване на работещи институции и за всички реформи необходими в страните от Западните Балкани. Така че
трябва да искаме да бъдем по-конкретни. Напълно съм съгласна, че ще радваме да видим останалите три глави все още неотворени в Черна гора. Черна гора върши отлична работа в реформите. Поздравление за което. Знам, че работите с експерти на комисията. Може би е реалистично да очакваме да се отворят не всички три преговорни глави, но може би две, още по времето на българското председателство. Ние ще окажем подкрепа и ще положим всички усилия за постигане на тази цел. По отношение на Сърбия същото. 12 глави вече са отворени и има намерение за откриване на още три. Не трябва да забравяме и съм напълно съгласна с всички членове на парламента. Не трябва да забравяме и останалите четири страни. Има набрана положителна инерция. Постъпват насърчаващи сигнали от бившата Югославска република Македония и Гърция и е реалистично да очакваме да започнат разговори за подготовка на преговори по време на председателството, които да включат също така и развитие на техния план действие за реформа 369, свързана с реформа на законодателството, службите за разузнаване, съдебната система. С удоволствие и охота бихме изцяло подкрепили тези развития, също се отнася и до Албания. Няколко думи за Косово и Босна и Херцеговина. Трябва да сме реалисти. Продължава да има 5 страни, които продължават да не признават Косово като държава. Това не означава, че трябва да забравим за Косово или че не трябва да развиваме специални програми за Косово, тъй като тяхна основна цел е либерализация на визовия режим. Но съм напълно съгласна с онези членове на Европейския парламент, които казаха, че трябва да дадем ясен знак към политическите лидери в тази страна, че политическите реформи са предпоставка, че има някои условности. И една от тези условности за Косово е да се подпиша споразумение за очертаване на границите с Черна гора. Това ще даде и пример как може да се решават междусъседски проблеми в този регион. Други области от значение, тук са организираната престъпност, корупцията и така нататък. Една от най-големите мисии Евролекс, 40 българи участват в мисии във вашите страни, които полагат усилия за подкрепане на развитието на демократични институции в Косово. По отношение на Босна и Херцеговина, от правителството зависи да отговори на въпросника. Знам, че това изисква огромен труд. По-добре е да се подготвят солидни отговори, отколкото да се дават прибързани такива. За нас това ще е от голямо значение и особено ако успеят, възможно най-скоро, да предоставят отговорите. Босна и Херцеговина е много важна. Тя няма статут на страна-кандидатка, но в тази страна расте едно от най-младите поколения в Европа, в обстоятелства на много високо равнище на младежка безработица, а това е от значение за мира, стабилността и сигурността за цяла Европа. Ето защо трябва да подкрепим страната. Както казах, ето защо трябва да работим за постигане на широк консенсус сред държавите членки. По отношение на Турция, госпожо Пири, изцяло съм съгласна с това, което казахте. Ако прегледаме последните проучвания за Турция, турското население е категорично проевропейско. Над 70% от турските граждани подкрепят и искат да бъдат част от Европейския съюз. Както споменах, трябва да направим нещо, за да не ги загубим.
Планът на Лисабонския форум е важен и моментът е подходящ да обсъдим кои са основните проблеми в взаимоотношенията между Европейския съюз и Турция, но също така и кои са възможностите. И кои положителни аспекти можем да развием съвместно с тях. Тъй като няма време, повдигнаха се и други въпроси за борбата с изпирането на пари и съответната директива. Мога да дам по-подробна информация в последствие. Намеренията са да се проведе среща между комисията, съвета, премиера Борисов, президентът Ердоган, но не също като с всички лидери на Европейския съюз и шесте балкански страни, среща, която вече е насрочена за май в София. За следващата многогодишна финансова рамка, ако не видим ИПА и ЕПА, няма да има разширяване. Важни неща са това. Председателството ще подкрепи и ще направи всичко възможно в началото на преговорите за следващата многогодишна финансова рамка да убедим останалите държави членки, че този инструмент предприсъединителните инструменти са от изключително значение, така че може да решите нашата подкрепа по време на това обсъждане. По източното партньорство, да, не мислим, както споменах в моето встъпление, това е един от другите приоритети, по които искаме да работим. Източното съседство, източното партньорство. Има народи, които искат да се придържат максимално близо до Европа. Ето защо подход, основаващ се на собствените достоинства на страните, е много подходящ. Изцяло подкрепяме декларацията, приета при последната среща на върха в Брюксел за източното партньорство в края на ноември 2017 година. Нещо, което не е толкова свързано с външната политика, но в качеството на заместник-премьер с ресор съдебната реформа в България и като бивш министър на правосъдието, бях ангажирана в разработването на тази важна законодателна инициатива на Европейската комисия. Директивата по изпиране на пари престъпления и наказания, свързани с тази посока. По отношение на България споменахте контрабандата на тютюневи изделия и цигари. Мисля, че сме един от най-добрите примери в Европа, защото при нас има под 6% контрабанда на цигари. И това са данни на производителите, не са данни от правителствената статистика. Всеки, който се интересува, е добре дошъл в България, чувствайте се поканени, за да видите как работи нашата система. Защото това, което направихме, е да съберем на едно място всички съответни органи, данъчни, митнически, прокуратура, МВР, бяха събрани да работят заедно. Така че за две години имаше над 30% спад в незаконния внос на цигари. И в момента имаме повишение на постъпленията в бюджета с 1,5 милиарда евро, 3 милиарда български лева, всичко това благодарение на тази съгласуваност. По отношение на кибернетичната сигурност, да, това е един от основните ни приоритети. Комисарят Мария Габриел също спомена този приоритет и обстойно обсъдихме въпроса. Ако трябва да съм честна,
повече трябва да направим в Европейския парламент. Тъй като технологията се развива толкова бързо, а техните специалисти са много по-добри от нашите, светът не чака нас. В България, например, създадохме такъв център, но всички държави членки трябва да последват този пример. Трябва много повече внимание да се отдели на този въпрос. Ако съм пропуснал някои от въпросите, успях ли да отговоря на всички въпроси? Още веднъж искам да изкажа благодарност за вашето внимание, за вашите усилия и за вашата подкрепа. Министър Захариева, благодаря, че отговорихте на всички наши въпроси. Успех на вас и целия екип. Благодаря също така за присъствието и на посланика. Знам, че предстои тежка работа и много от нашите колеги очакват с нетърпение да посетят София през първата половина на 2018. Приятен полет и успех с усилията в тази посока, с което стигаме до следваща точка в нашия дневен ред. Нека да се сбогуваме с българите. Довиждане. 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 Yes. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.